Вижте, всички колеги са готови. Господин Сидоров, сам анонсирахте идването си тук по повод странното обвинение, цитирам вас. Да, наричам го странно това досъдебно производство, защото, както знаете, на 22 януари аз свалих имунитета си. 22 януари, днес сме 12 март. Значи имаме месеци, 20 дни, близо 2 месеца, откакто аз свалих имунитета си. И до момента не бях призован. В момента идвам в резултат на една призовка, която пише, че ще бъда обвинен. Между другото има теч от следствието и много журналисти вече знаеха, че ще бъда призван, което не е редно. Не би трябвало информация да излиза от следствието, не би трябвало показания да излизат също така, но ние видяхме, прочетохме в някои агенции показания на стюардесата на самолета, които показания ги нямаше в искането в Народното събрание, така че не би могъл депутат да ги изнесе. Значи явно има теч от следствието или от прокуратурата. Това е изключително наредно и смятам, че трябва да бъде разследвано. Аз не смятам, че съм различен случай от който да е. Според НПК не трябва да се изнася информация до завършване на досъдебното производство и до самия съд всъщност. В момента сме в фаза досъдебно производство, до която фаза не са разпитани още 4 свидетели от моите колеги от Атака, които присъстваха, бяха свидетели на случката. До момента те не са разпитани. Защо е това така, не мога да ви кажа. Това наричам странно това досъдебно производство. Аз настоявам и ще поискам сега да бъдат разпитани, дали обаче ще откликне следствието. То решава. Факт е обаче, че не са разпитани. По време на показанията, които са взети в Варна, са взети неправомерно, т.е. нарушение на НПК, тъй като при лица с имунитет трябва да бъдат разпитвани свидетелите от следовател. Така, докато да не се лъжа. А те са били разпитвани от полицаи, техни колеги. Тоест, техните показания нямат стойност, според юристите и колегите адвокати. Така че има доста странности в това производство. Най-малкото това, че първо беше огласено с много грамотевично, че аз съм извършил някакви действия, след което няма интерес към моята личност. Аз съм се свален имунитет, както казах от 22 януари. Няма интерес, не съм викан и ето сега идвам в първи момент, в който получих призовка, макар че тя не е получена по надлежния ред. Ако искам да се заяждам, бих могъл да не дойда. Но аз нямам какво да крия, нямам къл. Това ще го преценя на място. Нямам какво да крия и затова идвам, макар че призовката не беше връчена по надлежния ред. Искам, не беше лично от мен приятел. По закон трябва да бъде приятел от мен, за да бъде ясно, че съм обвинен. Но това няма значение, да кажем, че е подробност. Няма какво аз да се притеснявам, затова идвам и затова смятам затова настоявам колкото може по-бързо да се стигне до съдебно дело, за да се изяснят нещата и да се разбере, че това, в което бях обвинен, всъщност медийно обвинен, е една раздувка на скълъпа на история и това ще стане ясно на съдебното дело. Това, което от хора, които даваха лъжесвидетелства, от това, че прокуратурата много светкавично и грамотевично разгласи неща, които не би трябвало да цялото, както има досъдебно производство. Не се говори. Че по този начин медиите едва не вече обвиниха и осъдиха, което също не е редно. Тоест имаше едно тенденциозно отношение, да го наречем медийно правораздавателно към мен, което предопредели отношението. И сега, когато говорителя на главна прокуратура е казал, че аз съм едва ли не уличен, виновен в нещо, как след това надолу по веригата прокурори и следователи ще кажат нещо друго. Няма как. Затова те сега в момента ще си изпълнят, как се каже, рутинните задължения да вземат показания, да ми връчат постановление за обвинение, но